Извинете, имате сладко куче, аз правя снимки на кучета, дали искате да го снимам? Ако вие искате. Ако вие сте окей. Аз нямам проблем да го снимам. Как се казва? Джуни. Джуни? Да. Каква порода е Джуни? Улична. Улична. Тя няма. На колко е Джуни? На 3. Джуни, ще снимаш ли? Айде. Момиче е, така ли? Да, жена е. Ева да се запознаем, Джуни. Ева. Здравей. Да. Приятно ми е. Аз мисля, че имам една топка и да видя дали ще мога да я спечеля. Тя е много така сложна. Джуни? Всеки път като опитвам да се снимам и се крия. Джуни! Първо да ли е? О, да. Оле, колко е красива! Подоранка. Мале, много е сладка. Така да не че ли си е моето куче, страхотно е. Тя топка върши чудеса. А това ли е цялото име или е нещо съкратено? Юни, защото е родена през юни. Юни? Да. О, боже, колко е хубаво! Направо се усмихват. Да, така верно се Да. Джунка! Джунка! И аз ви оставам, благодаря ви много за... нищо. Следвала съм ти акаунта, може да ми пратиш. Добре. Айде, чао от мене.